Здрасти, брат! Братя и сестри, напомням ви, че карта Holiday ме доведе в Исландия и има чартърни полети за 1 октомври, както и великденските празници. Ако ви се ходи по моите стъпки в тази извънземна страна, разгледайте офертата в линкчето в описанието. Можете да пишете в инстаграма ми stefan.popov.chefo за символична отстъпка. А сега, приятно гледане! Първата част на приключението в Исландия може да видите ето тук горе. Сега ще ви разкажа как мина втората част на 6-дневното ми пътуване в страната на огън и лед. Ако това, което гледате, ви харесва, не забравяйте да цъкнете един сабскрайб и една камбанка за канала Чефо, за да може моят труд за вас да продължи. Ден 4, приятели. Отново програмата е подобна на предните дни. Просто с автобуса минаваме през много водопади, вулкани, гейзери и така нататък. Първата ни спирка е към един вулкан, който в момента не може да се види заради мъглата. Този вулкан през 2010 година е изригнал и е затворил всички летища в Европа заради пушъка и пепелта във въздушните маси, които са отивали към Европа. Единствено летището в Рейкявик, разбирай, Рейкявик, е останало отворено. Това е вулканът Eyjafjallajökull, Айпак. Eyjafjallajökull. Тези, ако са нетрезвени, не знам как си говорят родния език. Слава богу, няма жертви при изригването, ама пак едва ли е страшен комфорт за държавата подобен акт. Намира се на 200 км източно от Рейкявик, така че поне не е в центъра на столицата. Преди 2010 вулканът е изригвал през 1821, щом е на 200 години веднъж пак добре. Ето такива гледки като тази скала тук са абсолютно традиционни. Определено тук се чувствам доста изчистен, удохотворен. Не съм убеден дали исландците въобще се напрягат на нещо в този живот. Четох в интернет сега, докато съм в автобуса, че те са обявени за най-спокойната нация в света. Аз не мисля, че тук просперират хора като психолози, психиатри и така нататък. Включително тези хора нямат затвор в страната. Ако случайно някой се провини, го пращат в затвор, мисля, че в Дания или в Норвегия или нещо такова. Наред беше водопадът Скогафос. Това е определено от лесните имена. Втората спирка за деня, изненада, е поредния водопад. Тук съм до една малка рекичка. Ето така изглежда той, отблизо. Сега ще го приближим, обаче задължително. Чакайте само да не наджвакам хубаво. Хоп, така, така, хоп. Задължително ще сложа един дъждобран, понеже с нощи съм пътувал и съм бил толкова мокър, така че време е да взема позата на жълт кондом. Ай, батко! Ето го исландското райско праскало, имаме възможност да се покачим и ето тук, където виждате тези хора. И да го видим отгоре, брат. Водата пада от 60 метра височина. Понеже споменах вече райското праскало и оприличих Скогафос на него, правя ви съпоставка между това и това. Уау! Почти райското праскало. Също. Това е, не знам, 12-ти вече водопад сигурно. И това е, че всеки е по-хубав от предишния и по-различен по някакъв начин. Спирка номер 2 на ден 4. Отиваме към един ледник, който ни разказаха, че все повече и повече отстъпва с по 50-100 метра за няколко месеца и вече дори не може да се катерим по него, а преди това е било абсолютно възможно. Само обелязвам, че в момента въобще не е студено, мрачно е и си мислите, че сигурно е на 5 градуса, не, поне едно 12-13. Не разбирам как при 10 градуса ледникът не става целия на локвичка, ама айде. Следваща спирка – Рейнисфяра. Или Рейнисфяра, Рейнисфяра, Рейнисфяра. Рейнисфяра се води за един от най-красивите черни плажове в света. Намира се в най-южната част на Исландия. Ивицата е дълга 5 км, а самото място е свързвано с легенди за тролове и чудовища. Най-после дойдохме на черния плаж. Тук много ясно са обяснени какви са вълните на този плаж. И очевидно са смъртоносни и какви са обикновените вълни. Тази скала там също е много известна. Дет стърчи като да не казвам какво. Направата на пътища за исландците е изключително лесна, защото целият остров е покрит с
такава повърхност, тъмна, черна, и това служи за основа на всички пътища в страната и затова им идва изключително евтино. Изключително много исках да си практикувам Wim Hof метода, обаче просто с тези вълни исландеца ми забрани. Вика моето момче, няма да е добра идея. Тук абсолютно нито един продавач на царевица няма да прогресира в бизнеса си. Не знам дори дали има поне един исландец, който решава да отиде на плаж в собствената си страна. Имам известни резерви. Спряхме за малко, иначе по път за вкъщи, при едни къщички на елфи. Обаче не сме видяли елфи, все още сме видяли само овци. Значи очевидно тук минават и бикове, като гледам. Така вече ги виждам къщичките на елфите. Имам известни резерви в достоверността на този мит, но в крайна сметка ние си говорим и си имаме народни поверия за лами, за змеове и прочие. Само елфи виждаме, брато. По 5 елфа просто чакат вътре. Е такива като от Warcraft. Абсолютно същи. Реално единствените животни, които виждаме някъде в Исландия, са конете. То си име общо взето като трейдмарк, така да кажа, и на български език запазената марка. Няма някакви бездомни кучета, логично, няма никакви котки, даже кучетата на острова са били до една година забранени. Така че хората предимно са наблягали на коне и всичките тук, които съм видял, са изключително породисти. И между нас казано и повечето дами исландки наподобяват тези животни. Това е мое лично мнение. Хубави са, изключително красиви жени, но по 80-90 кг най-често. Яки, огромни, физически много набъбнали. Общо взето, повечето жени, които съм разминал, така са могли да ме сгънат. Следваща спирка, водопада Киркюфелфос. Бам! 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 Аз имам чувство, че ще стана специалист на тема водопади. Значи официално, ако някой в България ме покани да отида на водопад, мисля, че няма да приема. Твърде възможно е да сънувам и някакви кошмари с водопади. Да. Вечерта хапнах едни 200 грама за 20 лева и реших да разходя малко камерата в нощен Рейкявик. Само да ви кажа, че само заради вас излизам в момента, въобще не ми се слизаше. Бурли, супер брутален вятър, дъжд. Се наложи. Да, поне исках да ви покажа една малка част от центъра на Рейкявик, имайки предвид, че е събота. Ето това е положението. Вали, пуха. Бях супер много в комфортната сезона, викам, аре малко да поизляза, да изпия една бира за 45 лева и да се прибера. Беше полицейска. Yes, okay, all good. Стига, човек, сериозно ли бе? Сериозно ли го цели това? Те толкова за днеска. Как е възможно някой да просто се изумява? На петия ден отидохме в национален парк Скафтанел в подножието на най-големия ледник в Исландия. За мен това беше най-красивият ден от цялата програма. Хора, чувствам се все едно, в момента съм на края на света, буквално. Дойдохме към най-големия ледник в Исландия и плътно до него има един диамантен плаж, на който се намираме в момента. Не знам защо се казва диамантен, но положително има супер много ледени късове. Това е здрав лед, братко. Ето го и там още едно парче. И тук пейзажът просто е феноменален. Пясъкът е толкова черен, майко! Добре, всъщност сега наистина разбрах защо плажът се казва диамантен. По проста причина, че слънцето така осветява този лед, че наистина той много напомня на диамант. Ето го.
Това е най-големия диамант. От другата страна, на където отивам в момента, също изглежда много яко, защото там ще има разходка с лодка измежду всички тези ледени късове. Ако този господин успеем да го видим, би било прекрасно. Удоволствието да видиш на живо тюлен в естествения му хабитат не може да се сравни с това да го видиш в зоопарк. Качихме се на една скандална лодка-амфибия, която с гумите си влезе и излезе от водата без никакви проблеми. Колкото и да е красиво, това място и тази страна са доста изолирани и самотни. За едно особено присъствие на духа е. Не мисля, че ще съм щастлив да заживея тук, колкото и да е уреден животът. Маляци, последен ден в Рейкявик и съответно в Исландия. Имам така приятно усещане, понеже ще ходим на Синята лагуна. Това е един страхотен гейзер, в който може да влезеш, нали, с минерални води. Отиваме точно в момента към пристанището, пък да караме някаква лодка, да гледаме някакви китове. И общо взето, като за последен ден, всичко си е пак плътно заето. Кит сафарито е известна атракция в Рейкявик. Беше поредния мрачен, леко дъждовен, леко мъглив, леко ветровит ден. Точно да си стоиш вкъщи. Ние обаче директно в открито море, защото сме мъшкари. Навлизаме вече в морето. Както виждате, времето е много приятно. Аз започвам се чувствам малко като в карибски пирати и да ми изкачат някакви морски чудовища всеки момент. Но положително ще се изкепя много, ако видим и китове. Вече влязохме доста навътре, все още няма китове, обаче поне има мега голям вятър. Суша никъде не се вижда. Ей, сега ще ви завъртя. Вижте, това съм буквално почти до Антарктика в момента. Китовете също си струваха. Не ми беше чак толкова приятно, както когато видях тюлена на предния ден, но въпреки това виждаш тези редки животни в естествената им среда. Смея да твърдя, че Исландия напълно оправда очакванията ми, хора, защото наистина чувствам едно така пречистване, една равносметка. Самата природа те потиква към нещо такова. Аз не съм дошъл тук да ходя по нощни клубове или нещо такова, или да избухвам. Аз самия ти дни съм изключително по-така смирен, притихнал, нали, вглъбен, ако щете. Това място е за това. Мащабът просто е поразителен. Ай, сега да качим и този хълм. Ето, катерим поредния брутален връх. Да видим какво ще открие иззад ъгъла. Тук хората изглеждат като някакви нашественици. Леле, тук е едно грешно движение и си на пастет. Тук почвата вече е започвала да се разделя и от другата страна е пореден огромен каменен плаж. Това нещо е огромно и буквално няма край. След поредните фамозни скали отидохме на поредните фамозни кални бани. Такъв дим да излиза абсолютно естествено и свободно от самата земя, аз не бях виждал. Така, ето тук сме вече на нещо като кални бани. Всъщност това не е гейзер, колкото и да ви прилича на гейзер. Исландия, това са си типични кални бани, каквито ние имаме също в България, но със сигурност с много дим. Тук все едно някакви футболни агитки имат зад мен, брато. Айде, вече нямам търпение да ходим на Синята лагуна и да си направя една мръсна инстаграмска снимка по плочки. За десерт, едва няколко часа преди полета беше Синята лагуна, една от най-известните атракции в страната. Млечно-синята вода е в тотален контраст с досегашния пейзаж. Това е комбинация от солената вода на океана и минералната вода на острова. Ей, сега се родя. Тук водата се обновява напълно на 48 часа. Входът е 6200 исландски крони, което е около 80 лева, ама както се казва, кеф цена няма. Реално погледнато е просто топъл басейн, но самият цвят на водата, която между другото е солена, прави наистина изживяването много различно. Уж това е много лечебно, което си го слагам на лицето, ама какво друго да ми кажат хората? Мега солено такова е направо като пресечен пластилин с
стол. Това е от мен, приятели. Вярвам, че Исландия няма как да не ви хареса. Но се пригответе за едно особено състояние на духа. Тук не е да крещиш бясно или да пишеш нощни спомени. По-скоро е място за изчистване, усамотение и равносметка. Неща, от които всеки човек има нужда понякога. Климатът, както видяхте, е потискащ и да съм честен, повече дни сигурно нямаше да ми понесат. Но да не видиш тази страна поне веднъж, докато си жив, значи да не си видял планетата Земя. Ако това, което гледате, ви харесва, цъкнете един абонамент на канала Чефо, както и една камбанка, която да ви известява винаги, когато кача нов клип. Давам ви мъжка дума. Най-моето нещо, което съм правил някога, предстои в канала ми, но за това, когато му дойде времето. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф.